Разговаряме с старш тренера на футболен клуб Добруджа, Радослав Вардаров. Първа контрола, престижно равенство, но едва ли можем да правим генерални оценки в такъв ранен етап от подготовка? Ами да, наистина такива генерални оценки на този етап не трябва да се правят. Все пак сме на 10 дена подготовка. Единственото нещо, че ме радва, че момчета се стараят. Абсолютно разбраха за какво става. Просто всичко в нашия клуб в момента го правим професионално, така както ние искаме да се отнасят професионално, така и те. И на този етап от подготовката, на този етап от подготовка съм доволен от старанието на всички футболисти. Видя новите попълнения. Ами, новите попълнения за мен се включиха добре. Радващото е, че нали, в момента само Николай Вълев е контузиран, стана неприятно, че се чети. Но решихме да го запазим за днешната контрола. Други за Боби Лиев, знаете, и радващо, че други няма с контузия. Абсолютно всички са готови за игра и за тренера. Въобще ли не изпълнили се селекцията, която ти искаше? Ами да, да. Евентуално може да има едно-две нови попълнения, но мисля, че до края на седмицата всичко ще бъде ясно. Какво да очакваме от контролата с Несева? По принцип аз обясних и на всички момчета събракана, че нашия отбор, независимо, аз не го приемам това, че дори контроли, нали, хубаво е, нали, за подготовка, за обиграя, но искам от самото начало да знаят от днешната контрола, че всеки един от тях трябва да излиза за победа и това ще е основното нещо, за което ще изявявам. Да, ще искам абсолютно от всеки един от тях това старание и необходимото влагане във всяка една контролна среща и официален матч. Желая ти успех. Благодаря. Благодаря. Да, просто. Я сам иду до лезерта, не знаю, что это. Чуй. Нас, короче. И, браво! Вот так взять,